Днес е исторически момент с подписването на споразумението за сътрудничество между двете национални енергийни газови компании Булгаргаз и Боташ, чрез което Булгаргаз получава достъп до терминалите и газопреносната мрежа на Република Турция и компанията Боташ. Благодарение на това споразумение ние осигуряваме възможността да закупуваме газ от всички световни производители и да го разтоварваме в турска страна, където нас логистично ни е най-удобно. Както всички знаете, през изминалата година имахме сериозни проблеми с доставките на втечнен природен газ, именно заради недостига на инфраструктура и претоварването на терминала Ревитус в Гърция, така че сега съвместно с колегите от Турция решаваме този проблем, като искам да подчертая, че това решение е не само от национално и регионално значение, а и от европейско. Буквално три седмици след като президенти на нашите две страни, господин Ердоган и нашия президент Радев, договориха мащабното сътрудничество между двете държави, няколко седмици след това ние успяхме да превърнем тяхната инициатива в практическо решение, което дава възможност за взаимно изгодно развитие в сферата на енергетиката на нашите две страни. И аз вярвам, че това е само първата крачка на едно мащабно сътрудничество. Благодаря ви. В Балканския регион. Срокът на това споразумение 13 години, милиард и половина кубични метра газ ще бъде трансфериран. И както казах и по-рано, сигурността на доставките в Европа и в България ще бъде повишена. Наши пет терминала ще имат принос за този процес. В Турция има 7 различни линии и терминали за LNG. Bu aynı zamanda Türkiye'nin gaz merkezi olmak için önemli adımlarından birisidir. Което е една от важните стъпки за това Турция да бъде център за доставка на газове. Тоест така, още една тухла влагаме към тази цел. А както страните доставчици, този капацитет, благодарение на общите усилия, ще бъде наличен и увеличен. Благодаря на господин министъра и делегацията, също и на допринеслите за този процес в Турция, на колегите, които работиха за това споразумение. Нека да ни е честито. Благодаря.